Един от най-издирваните наркотрафиканти в Испания и в Европа задържан у нас. 14-годишно момиче е пребито от баща си във Варна. Родителите били разделени заради системно насилие. Само се молих детето ми да е живо. Замърсяване на въздуха над Горни Богров и магистрала Хемус. Каква е причината? Откъде беше тази прах? Предполагам, че от хвостохранилище. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Пропират случай на домашно насилие над дете. 14-годишно момиче е в болница с чупен нос. Според разследващите за побоя е виновен бащата. Сигналът за инцидента е подаден от майката на детето. Бащата, срещу когото и преди са подавани сигнали за насилие, е бил задържан. Момичето попада в болницата, след като не само била бита, но и провесена през балкона от петия етаж в дома на баща си. Майката разбира какво се е случило с дъщеря след разговор с полицай и лекар. Той ми съобщи, че детето ви е много зверски прибито. Има отоци и свинени по цялото тяло и най-вече в главата. През февруари детето, което живеело с майка си в Сливен, помолило да отиде при баща си във Варна. Момичето твърдяло, че баща й се е променил. Само месец били спокойните дни при баща й. Разправия за уроци довела до побоя, което според майката било ежедневие за бившия й съпруг. Викови, крясъци, побоища, когато и мен също провеси през терасата и виждах, че нещата наистина са много сериозни и аз тогава потърсих съдействието на полицията. Момичето е прието в детска хирургия. Състоянието му е стабилно. Стабилно общо състояние, извън опасно за живота, с множество наранявания. Основно по главата, където има фрактура на носа, травма на гръдния кош в коремната област, но за щастие извън опасност. А майката не може да опише ужасът, който е изпитала, когато разбрала, че и дъщеря й е трябвало да преживее същото като нея. Само се молих детето ми да е живо. Бащата от вчера е задържан в районно полицейско управление. Днес районната прокуратура във Варна реши да удължи мярката му за задържане на 72 часа. Оттам съобщиха за Нова, че той ще бъде обвинен по две обвинения. Едното е за нарушаване на заповедта за защита от домашно насилие, която вече му е била издадена, а второто е за заплаха за убийство. Информация на Наталия Йорданова. Благодарим. А по данни на Агенцията за социално подпомагане, средно около 3000 сигнала годишно постъпват в институцията за насилие над деца в България. Според промени в наказателния кодекс от февруари тази година, санкциите при причиняване на телесна повреда в условията на домашно насилие се увеличават. Съответно, от 3 до 15 години затвор при тежка телесна повреда, от 2 до 10 години при средна телесна повреда и до 3 години при лека телесна повреда. А затвор за домашно насилие над дете предвижда и националната стратегия за детето, както и забрана за физически наказания. Един от най-издирваните испански наркотрафиканти е арестуван в България. Това съобщиха от испанската полиция. Престъпникът е задържан от българските служби във Варна. Той е издирван от 2013 година. Мъжът бил с силно променен външен вид, напълнял е с 50 кг. Планирал е да избяга от Варна в Венецуела. Според властите в Испания, той играел много важна роля в опасна престъпна организация, която вкарвала в Европа големи количества кокаин от Южна Америка и се занимавала с пране на пари. В момента на задържането му във Варна за подозреният наркотрафикант имал у себе си фалшиви испански документи за самоличност. Гъстоблак от прахната магистрала Хемус вдигна екоинспекцията на крак. Оказа се, че запрашаването в района на Софийското село Горни Богров идва от хвостохранилището на бившия комбинат Кремиковци. Има ли опасност за хората, провериха Марина Малашева и Огнян Пенев. Днес Софийското село Горни Богров имаше спешна нужда от почистване. Прах се носеше, особено ние живеем на оне край на селото. Откъде беше тази прах? Предполагам, че от хвостохранилище. Предположенията на баба Мария се оказаха верни. След сигнал до екоинспекцията вчера, контролните органи установяват, че запрашването идва от близкото хвостохранилище. Изсъхва горния повърхностен слой на този материал, той е фин,
той е пясък. И при по-силен вятър започва ето това прахоотделяне, което наблюдавате и виждате. Инспекторите потвърждават, че за замърсяването е виновен силния вятър. Не може да се каже колко е над норма. Това минава един вятър за една минута или 3 секунди и изчезва. През целия ден мобилна станция следеше качеството на въздуха в района. Резултатите от замерванията ще станат ясни утре, но за здравето на местните нямало опасност. Не би трябвало да има проблеми. От екоинспекцията вече са спрели част от работния процес в хвостохранилището. Издадени са предписания, ще има и глоби. От ръководството вече са взели мерки, за да спрат разпространението на прахови частици във въздуха. Още от сутринта машини работят по запечатването на проблематичния участък. Не бих казал, че сме подценили ситуацията. Надявам се, тук до 2-3 дни този проблем тотално да бъде решен. И през днешния ден гъст облак от прах покриваше част от магистрала Хемус. За новините на Нова, Марина Малашева. Засилен контрол по пътищата на страната в серията от 3 почивни дни. Освен пътна полиция, вече инспектори под тол контрола спират и глобяват шофьори. Междувременно електронните информационни табели на магистрала Струма в района между Кресна и Сандански вече предупреждават за възможни проблеми с видимостта. Таблата вече светят постоянно с един текст през цялото време. От него се разбира, че са възможни мъгли в участъка. Само преди месец, именно заради непрогледна мъгла, 30 автомобила попаднаха в тежка верижна катастрофа, при която загина един човек. Тогава интелигентните системи по никакъв начин не известиха за гъстата мъгла. На автомагистрала Струма пътен инцидент имаше и днес. Този път край Дупница. И не заради мъглата. В сутрешните часове тежкотоварен автомобил се преобърна край пътя. Без жертви пострадали. От днес и инспектори на тол контрол вече могат да спират автомобили. Стоп палката им е като тази на пътните полицаи. Чак сега видях, че са беге тол. Знаете ли, че от 1 март вече имат правомощия? Да. Аз пък не знае. Вече разбрах. Вече сме информирани, нали, че от тол контрола, нали, относно винетките електронните, всичко е точно. Това добре ли, че има засилен контрол дори? Дори адмирирам, да. Защото от едно скоро време забелязвам, че наистина нещата по пътищата почна да се случват както трябва. И тяхното присъствие също ще намали възможността за тежки пътни инциденти. Няма ги тия изпреварвания рискови, няма ги тия високи скорости. А пътна полиция вече няма да спира и отбива тировете. Шофьорите сами ще трябва да се контролират. Ако бъдат заловени, че не спазват забраната, която вече се оказва с знаци, ще има солени глоби. Следващата забрана за движението на тирове е в понеделник следобед, в последния почивен ден. А заради честванията на националния празник 3 март, утре няма да бъдат пропускани транзитно преминаващи коли през прохода Шипка. Те ще бъдат отклонявани през прохода на Републиката. Крадците на ток плащат почти два пъти по-ниски цени от изрядните абонати, ако бъдат хванати. Причината е, че в края на 2018 година Върховният административен съд окончателно промени правилата, по които се начислява тарифата за електричество, което не е отчетено в фактурата. От електроразпределителните дружества отчитат, че крадците на ток вече не са основно в ромските махали. Собствениците на луксозни вили, хотели, ресторанти, дори предприятия манипулират електромерите си. Фрапантен пример за откраднат ток е копачка за криптовалута, а енергията е 50 000 кВт-часа за един месец. Това е потреблението на средно 100-150 семейства. Резултатът в цифри. За 2018 година от EVN са разкрили близо 2800 случая на нарушения, като компанията е била ощетена с откраднато електричество за близо 1 милион и 200 000 лева. От ЧЕС са констатирали 715 манипулирани електромери само в проверените стопански обекти, а това са цели 11% от всички кражби на ток. Дори да се открие манипулация, обаче нарушителите остават ненаказани, защото много трудно се доказва кой е манипулирал електромера. Християния Червенкова по тази тема. Винаги вървете една крачка преди нас, защото самата кражба си е тръпка. Кражбата на ток създава високо напрежение не само манипулаторите по мрежата.
Откраднатата електрическа енергия разтърсва и самите нас и се отразява в сметките ни. Ако крадците на ток искат да излязат на светло, те трябва да платят сметките си за 3 месеца назад на цена от 7 стотинки за киловатт час. За сравнение, изрядните платци, като мен и вас, плащат всеки месец по 13-14 стотинки за киловатт час. Недалеч от София, в Кокаляне, хората от години се оплакват от спирания на тока, смущения в мрежата. Понякога се съмняват, че е възможно съседът им да ползва електричество, за което ще платят те. В такава ситуация попадала актрисата Екатерина Евро, когато вместо у дома е в къщата на Ви Брадър. Нямаше ме 33 дни, заключих къщата, пуснах сота, дори не оставих една кружка да работи, получих сметка за около 100 лева. Действително нямаше никого в къщата. Когато сме си вкъщи или ни няма, кражбите на ток обикновено са организирани и безнаказани. Има групи, които с това се изхранват, както и тези, които разбиват коли. Същото е и с електрическите табла. Не ги спира абсолютно нищо. В момента законови пропуски позволяват манипулирането на електромери да остава без последствия. Или последствията за нарушителите, които са почти двойно по-евтини от цената на тока за съвестните. Получих си 100 лева, които си ги платих като поп. На какво ли не са се натъквали техниците на енергото? Правим проверка на място в квартал Горубляне. Виждаме, че няма пломба на щита. Това проблем ли е, че няма пломба? Ами ако вътре няма нищо, общо взето не е проблем. Ние им плащаме ток и на тези, които крадат. Слагат се шунтове, които правят така, че електромера да отчита с определен процент надолу. Слагат се дистанционни управления. И от бизнеса се опитват да заобиколят закона и да не плащат фактурите си за ток. Това са най-често хотели, ресторанти, предприятия. Дори търсачи на виртуално злато, което копае криптовалути. Скоро беше една пицария, след това имаше един фреш магазин, където беше нарушен при обикновени потребители. Виждала съм го при братята Роми. Директно се закачат с кабели. А докато енергийният регулатор напише нова формула, по която ще санкционира нарушителите по мрежата и колко назад в миналото ще ги глобява, то всички изрядни абонати ще продължават да ползват и да си плащат тока. Нищо, че е почти двойно по-скъпо, ако си изряден. За новините на Нова, Християния Червенкова. Политическите теми лидерът на Атака Волен Сидоров заяви, че съжалява, че ВМРО тръгва самостоятелно към евроизборите. В предаването Събуди се Сидоров уточни, че въпреки това патриотите ще ли да продължат да изпълняват управленската програма на правителството. Аз съжалявам, че ВМРО тръгна да разцепва тази коалиция, но така се решили, имат право, това право, могат да го направят. Както и да се явим на изборите, трите партии, то е важно да дадем уверенията, че управленската програма, която сме поели отговорност да я свършим до края на правителството и да не свързваме автоматично тези евроизборите с управлението. За Нова от ВМРО съобщиха, че ще инициират нова коалиционна среща, на която да се направи пореден опит за обща листа на Обединени патриоти за евровота. Протестно шествие в Хасково. Десетки автомобили обиколиха града с искане за по-добър живот, по-високи доходи и пряко участие на гражданите в управлението. Протестиращите настояват за намаляване на данъците и цените на тока и водата и повишаване на пенсии и заплати. Преди началото на автошествието участниците бяха предупредени от полицията да не нарушават обществения ред. При атака срещу сирийския град Дума миналата пролет са били използвани бойни отровни вещества. Това е заключението на експертите от Организацията за забрана на химическите оръжия. В окончателния си доклад те пишат, че са открили следи от хлор. Атаката беше срещу предградие на Дамаск, контролирано от бунтовниците. Загинаха десетки цивилни, а в отговор Великобритания, Франция и Съединените щати нанесоха удари срещу опозиции на правителството. Докладът не хвърля вината върху конкретен извършител, но пробите показали, че е бил използван токсичен химикал. Съединените щати отново ще изпращат хора в космоса със свои ракети. Компанията на милиардера Илон Мъск, SpaceX, изстреля към Международната космическа станция капсулата Dragon. Петметровата капсула успешно се откачи от ракетата носител и сега лети към Международната космическа станция. Тя е построена за да превозва астронавти и в момента е изпробвана с манекен с човешки ръст, който носи името Рипли. Откакто преди 8 години спряха полетите на американската совалка, Съединените щати плащат на Русия, за да изпращат астронавтите им в космоса.
Утре Драган трябва да се скачи с Международната космическа станция. Утре честваме 141 години от освобождението на България, а днес личният печат на граф Игнатиев беше дарен на българската държава. Подаръкът на Националния военно-исторически музей направи правнукът на руския генерал Дмитрий Игнатиев, пристигнал у нас специално за този повод. Граф Николай Игнатиев е един от четиримата представители на Руската и Османската империя, подписали Сан-Стефанския мирен договор. Печатът може да бъде видян на връх националния ни празник, а в музея входът е свободен. Защо решихте да го дарите на музея в София? Представяш, аз руски. Щом руските не се интересуват, защо да не се даде на някой, който го цени и уважава? Ако утре умра, ще отиде на улицата. По-добре да го дам в музея. Тук ще бъде съхраняван и показван. Напечата е неговия фамилен герб, растителна украса, която е типична, и отличията, с които той е награден. Това ни дава основание да смятаме, че този печат е негов личен, който е изработен след Сан-Стефанския договор. Утре на 3 март бъдете с Нова. В деня на националния празник актьорите от Хъшове ще бъдат специални гости на Николай Дойнов в изнесеното ни студио на връх Шипка. Студиото на Събуди се при Мартина Ганчева ще бъдат онези, които днес пишат съвременната българска история. Сред тях професор Иво Петров и писателката Теодора Димова. Очаквайте 101 кава гайди, които ще озвучат Балкана в деня на празника. На 3 март бъдете със специалното издание на Събуди се наживо от историческия връх Шипка. А новините продължават със спорта и прогнозата за времето. Приятна вечер, дами и господа. В интернет новините са на nova.bg. Новините на Нова. Довари се на опита.